И здравейте хора, аз съм Зируб, а днес сме в Ендергода. А ще започна епизода като отворя две кутии както миналия път. А така направо започваме, защото този епизод ми се че имам доста неща да показвам и да правя. О! Да. За малко се падна Кит Крипър, втори път докато снимам. Което е 5% и много скъпо се продава едно яйце и много щях се зарадвам, ако се беше паднала, но къл се прави. Така, отваряме направо втория. Така да видим. О! Legend Dark, идеално. Така. А сега, да почнем да ви развеждаме с новите работи. Първо ще ви покажа Ender Chest-а ми. Тук вече стават 8 Legend Dark-и, ще ги сложа е така. И всички ще са преименувани на Zerops Notch Apple. Аз ги преименувам така, за да ги стаквам, понеже те са два вида, един е такъв, а другия такъв. И още имам 8 лега вече. Като също имам доста пари, 132k. Сега, може би спомняте, че преди имахме една база един монстр фауър, смисъл аз там бях офицер. Вече напуснахме този факшън, аз и Неозия. Бяхме там, напуснахме и се направихме наш. Сега ще първо ще покажа скил фермата, защото това е най-грандиозното нещо, което сме направили с сървъра като цяло. Тук има много голяма sugarcane ферма, ето виждате, дълга е доста, доста голяма, докато уберете се такова, тя порасва пак. Аз съм доста така, добър левел на хербализма, това е скила, който дигате от унищожаването на sugarcane, по-скоро убирането. Само да го засея тук, че не знам що някога е щупил, както и да е. Така. Ето е фермата, до там спира, но това напълно се стига, смисъл няма нужда от по-голяма ферма. А тук имаме ферма за отново за хербализъм с Netherwart. Там има една голяма, сега ще покажа всъщност, ще отидем до нея. Една голяма акробатикс ферма. Ето я. Чак до долу. От тук ще покажа всъщност защо го има и това нещо. Ето тук го има отново. Също. Сега влезем в него. Това е за акробатик всъщност. Ето виждате как е построено, много симпъл дизайн. Две на едно и се слага с фенсове от една страна, а от другата стълби. Всъщност това е нещо като бък, но поне аз мисля, че е позволен да се ползва. Той е почти също като другата ферма за акробатикс, просто изпестявам много малко време, но все пак аз предпочитам него. Сега нямам Feather Falling, в смисъл имам съм и Feather Chest-а. Сега ще пока. Сега съм на 3100, сега съм на 2900 XP. Ако имам Feather Falling, ги дигам по-бързо, както и да. Ето вече съм на 2500 някъде ще стана. Така, кихнем за Fly, сега се връщам. И така, това е като цяло. Единствено тъпо нещо е, че може да ви кикне за Fly. И това е от нашата ферма. Главно е строяло на Озия. И аз съм му помагал малко. Така да минаваме към нашия Faction Home. Така. Ето го и него. Честовете са напълно защитени. Отвънка имаме защитена базата с вода. Тук събираме някакви глави. По-интересните аз ги слагам. Така. Това е Repair ферма, която аз още не съм използвал. Ще има и лодки скоро. Казаха ми, че бъдат с лодките оправен. Ще го проверя. Така. И като цяло това е. Смисъл от кома. Тук има някакви айтеми. Сейтуяло, баба. Така. Аз имам пъва едно. Ето ми ги айтемите вътре. Също така ми даваха вече ранг ютубъра, ето ми ги пак покавам айтемите в Ender Chest-а, 4 бика насъбрах. Така, доста добре, поне според мен. Сега, имаме да правим едно нещо скип, само ми трябва такова TNT, точно така. И няма да е рейд, ако сте си го помислили, нещо друго ще е. Всъщност, опа, ето точно така. В Ender съм се отдалечил, аз пък в Nether съм се отдалечил, аз ки много 4000 куба от
там, Warp Nether. И стана за около половин час. Всъщност, след като извървях тези 4000 куба, намерих няколко фортреса, от които общо 3 бейс ферми. What? Добре. Не. Добре, глупости пиша. Трябва да е Home Base. От които общо 4 бейс спаунера. Гръмнах 3, нищо не стана. В принцип, процентът да ви го дропне е 40%, затова би трябвало сега да стане. Не знам просто ако и сега не стане, но 40% вече. Трети спаунер. Добре. Трябва да умре. Направо го гърмя. Че да... Чакаме спаунът. Фак. Фак. Вити... аз съм много тъп. Оставях унуитинти там. Дропна го май. What? Да, съм голям идиот. Напишете го в чата, в коментарите, ако искате. Мисля, че го гръмна. Ще гледам това. Записа от това клипче. И ще ви кажа, всъщност. И то вие може да се видите. Но да, голям съм идиот. Знам. И сега се връщам, ще видя само дали съм гръмнал спаунер. Така, продължавам с клипа. Всъщност в тази част ще направя нещо, което искам от много време да направя, смисъл още откакто рестартирах сървъра. Всъщност това е пигмен фермата, смисъл не че ще направя, но ще започна. Като първоначалното нещо, което трябва да направя, е да отида на най-горното ниво. А там трябва да просто да прекуся стената, която е всъщност това не е стена, да е, но как си да е. Бедрока по-скоро, да. След като отида горе, ще мога да се направя самата ферма, която видях от един клип и доколкото разбрах, поне те така казват в него, че е доста ефективна и показват естествено. Клипа сигурно ще го оставя в описанието. Доста работа ще е, но като цяло ще си заслужава, защото с тази ферма ще се правят адски много това. Ще се взима адски много XP. Без иска си използвах една Ender Pearl. А те ще са ми нужни, като стигна там. Те че си ги сложа тук. Така, какво ще казвам всъщност? За миналата част на клипа. Значи аз направих много тъпо нещо като цяло. Това беше, че запуших лавата с едно от TNT и забравих да го махна. Но дори да не го бях направил, нямаше да дойде спаунер при мен. Видях клипа. Спаунер не е дропнал. В смисъл поне аз. В моя поглед не съм видял спаунер. Така. Така и доколкото видях от един клип, за да се качиш най-горе, това не съм го пробвал, пробвам го сега. Трябва да има един ладър. Ето ще го ставя. Да, така. Идеално. И добре, видяхме го. И вие го видяхте. Просто трябва да скачаме явно повече. Но почти отивахме там. Пак добре. Да. Добре, но това е... Няма как да стигам пълна. Само сега ще чуя да ги направя на нещо, но... Само две ендърперли ми останах. Аре пак. Да. И пак фелнах. Връщам се след една. Така, сега ще пробвам едно малко всъщност по-различно нещо. Ставам отдолу. Да, и не стана отново. Така, сега ще си ето холм. Ще направя един... Да, след холм от тук всъщност. Да, и така ще го кръща. Сега пак отивам в холма. И ще потърся още ендърперли. Въобще не знам дали всъщност има. Но много искам да го направя. Да се кача отгоре. Знам един начин с саплинги. Трябва да работи, всъщност не съм сигурен. С Dark Wood саплинги. Не го може да приложа. Но... Добре, сега. Само да намерим една Ender Pearl. Сериозно нямаме. 14, така. Така, връщаме се. Останах едно 4, сега ще имам една голна епилка. Но е малко тъпо, че трябва да чакам по 20 секунди всеки път, когато се опитам да го направя. За малко! Толкова... Добре, на кой съм бях този път?
Може би трябва да изчака малко и после да искам Space. Окей, за следващия път така ще го направя. Той е сега. О! Добре. Добре, фелнах тук. Така. Ело тук някакси ще се опитам. Добре. Много фел. Окей, още няколко опита искам да направя все пак. Ако не стане, ще го направим с саплинг. Но много искам да се получи това. Така. Добре, ма къде гледам, няма да се получи. Така, така. Просто не знам, на него му се получава. От един къде бях, а от първи път му се получава на човека. Аз промах вече 10 пъти и не се е получил. Горе-долу стана веднъж. Ама аз, защото съм много тъпен, натисках Space. Ба. Ох, сега няма спирам да натискам Space, да ми прощане. Да, пак не стана. Окей, още два опита искам да направя. Чакай само да си удалича микрофона от клавиатурата, да не се чува много. Така. Правим го, правим го. Да, и не го направих. Добре, един последен опит, само да стана 3-4 сърца. Така. Само да проверя всъщност тук да някъде има по-удобно място. По принцип, е най-добре да сме на един блок, да ги чинам от това. А, и това всъщност е най-горният слой. Още два пъти, ай, се пробвам. А това беше главната кутия, която сега направих. Добре, явно ще стане с саплинга. Нашата цел е да стигнем отгоре на недъра. Явно с тази... С този перва бък става много трудно. Да. Отново бях горе, но за секунда. Така. 4. 3 секунди. Окей, последен опит. Надявам се да стане, защото наистина ще е много тъпо. Ако и сега да се получи, въпреки че знам, че няма да се получи. О! Чак, чак, чак. О, фак. Добре. О, разбрах му цаката между другото. Сега го правя, правя го. Окей, правя го. Три сърца, само искам още малко да... А, така. Да, правя го. Направи го. Аре бе. О, сега ще се пусна перва. И тук, ще се пусна. Искам само още. Добре, фак. Трябваше още малко да изчакам. Направо не знам кога кажа, успях. Но направих много тъпо нещо като цяло. Трябва съм на повече живот просто. Бях на две сърца и си казвам, че тъкмо ще падна, ама така и не паднах. И много исках това да се получи, затова рискувах, въпреки че знам, че първата от него повече от две сърца. Така, връщам се, когато спя, сванахте му цаката. Надявам се да съм ви бил полезен с този бък, така го наречем. А той, мисля, че... Да, би трябвало да е позволен. Много бъгове станах в този скип, но да, би трябвало този бък да е позволен с Ender Pearl-от. Да. А и ако не е позволен, аз никъде не съм видял да го пишете, че... Да. Така, сега. Добре, къде продават Ender Pearl в шопа? Fuck. Обаче... Той път, последния... Стана идеално. Ай, купувам си два стака Ender Pearl. Стана идеално, ма нямах живот. Нямах достатъчно живот просто. Така, сега го правим. Добре, така. О, хубаво, че хванах гравел. Се изкача. Така, правим го. 6 секунди. Правя го. 4, 2, 1. О! Сериозно.
свърха много надалеч. Чакайте. Фак я. Добре, ева. Така. Най-накрая. След 20 минути тук е полаган, но сега да го направим това нещо стана. Добре. Алилуя. Добре. Ето, че се получи все пак. Така, сега. За следващия епизод ще ви покажа докъде съм стигнал с фермата, но сега не смятам да я правя, защото тя ще отнеме доста време като цяло. Това беше от мен. Надявам се какво да ви е харесал. Може да оставите лайк и да. Ай, чао. Фак, смех нещо. Чао.